И здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Спиди и това е първият епизод от Gamers TV. Всъщност това е клан на няколко човека заедно с мен, разбира се, снимаме тук. Всъщност хората са DXFireBG и PandaBoyBG, както и мен, Speedy и Speedy. И темата ще имаме в този канал. Тук някакви глупости. Скайпа ми нещо прекъсна, не знам защо. Ето, так му говориш с GXFireBG, но нещо се прицака и нещо се бъгна. И скайпа ми затвори се нещо и още стои отворен. Изобщо не знам що е така. Да. Абонирайте се и дайте положителен мод за клипа. Искам да знаете, че в този канал ще правим. Да, наложи се да малко да паузирам. Ще правя giveaway. Ще правим giveaway. Да направим акаунти на други глупости, така че можете да следите този канал, да се абонирате за мен, нали, за канала. И да, това беше от мен. Надявам се да ви хареса клипът и чао!